Здравейте! След видеото как да разберем, че той не си пада по вас, е логично да направя и видео как да разберем, че той си пада по нас. Мъжете всъщност не са толкова отвратителни и толкова гадни, колкото ние жените си мислим постоянно, така че има и моменти на проблясъци, в които те все пак се оказва, че са човешки същества и са склонни на емоции. Преди да започнем с видеото, каквото и да правите, колкото и да ви коства това, в никакъв случай не искам да забелязвате и да коментирате ето тази пъпка тук. Все едно нищо не съм казала. И така, преди да започнем с признаците, нека все пак не забравяме, че всеки един мъж е строго индивидуален, всеки един мъж си има свой собствен характер, те не са еднакви, не са направени под кълъп, но въпреки това не са чак толкова сложни и има някои общи неща, които ги обединяват и като цяло съм извадила 7 признака, че той си пада по вас или че ви харесва. Защо 7? Нямам идея, но гледайте. Това е нещо много странно, което не знам как да обясня, но първоначално мислех, че се случва само на мен, че само аз съм лудата и го забелязвам, но след като говорих с много мои приятелки, се оказа, че всъщност и те са го забелязали. Когато се запознавате с някой мъж и когато той ви вижда за първи път, винаги когато ви харесват, те имат един специфичен поглед, с който ви поглеждат, който трябва около 2-3 секунди. Самите те вероятно не осъзнават, че го правят, но то е нещо от рода на глуповата усмивка, съчетана с неадекватност. Нещо такова. Малко като в детските филмчета, в които когато някой мъжки индивид види някоя красива женска, долната им челюст пада рязко надолу. Погледът е, дори не мога да го опиша, но обикновено се случва, когато ви запознават с този човек и казвате, да, приятно ми е, еди кой си, той гледа по някакъв ето такъв начин. Да, 2-3 секунди трае. Това е сигурен признак, че той ви е харесал от пръв поглед. Когато един мъж наистина е очарован от вас и ви харесва, той иска да ви опознае, което е логично. Интересува се от вас, от вашето семейство, от вашите близки, от начина ви на живот, от миналото ви, от бившите ви гаджета, от всичко. Просто той прави всичко възможно, за да ви опознае. Така че когато един мъж ви разпитва, колкото и да е досадно, това е признак на интерес. Дори да е зает, когато един мъж ви харесва и има интерес към вас, той иска да ви вижда всеки ден. Било то за 1 час, било то за 10 минути, колкото време може да отдели толкова. Имайте предвид, че мъжете са много ревниви към личното си пространство, към свободното си време, което знаете, че запълват с безумни глупости. Но когато един мъж иска да ви вижда и иска да споделя свободното си време с вас, трябва да го оцените и да знаете, че това е сигурен признак, че той си пада по вас. Дори когато не сте заедно, той намира начин да го прави. Обажда ви се, пише ви, иска да знае какво правите всяка една минута, какви са плановете ви за деня. Да, това може да бъде наистина досадно и отекчително, ако вие самата не си падате чак толкова по комуникациите, по писането, ако сте заета. Но наистина, когато един мъж става досаден, когато един мъж страшно много ви пише и намира начин да общува с вас постоянно, търси си поводи, това със сигурност значи, че той ви харесва. Прави ви изненади без повод. Да. Когато мъжете са влюбени, те са склонни на чудеса. Те са толкова старателни, толкова изобретателни и правят всичко възможно, за да зарадват момичето, в което са влюбени. И знаете, могат да бъдат
съвсем дребни и незначителни до съвсем големи и наистина вау. Например, аз имах едно гадже, което постоянно ми правеше изненади, без никакъв повод. Правила неща, които съм виждала само по филмите. Наистина, някой път може би ще ви разкажа, защото си струва. Всъщност, това е което момичетата харесваме. Изненадите, без повод, жестовете на внимание. Като цяло при нас, жените, ключовата дума е внимание и отношение. Това мъжете трябва най-после да си го втълпите. Когато един мъж ви харесва, той не се страхува да ви го казва. Освен да ви го показва, той не се страхува наистина и да ви го каже. Постоянно ще ви казва колко сте красива, кое точно харесва във вас, как до сега, например, не е срещал момиче като вас. И вие ще видите, че той наистина е искрен. За мъжете не е толкова лесно да изпадат в откровения, но когато един мъж го прави, това е сигурен знак, че сте му взела ума. Когато един мъж ви харесва, той иска да сте с него навсякъде, да споделяте всякакви моменти с него, иска да ви запознае с най-близките си, с приятелите си, с роднините си, с колегите си. Изобщо да ви покаже на света. Ако сте дълго време заедно и едно момче не ви представя на приятелите си, да знаете, има нещо гнило. Определено това е сигнал за тревога. Общо взето това са 7-те признака, по които можете да се ориентирате и да познаете дали един мъж ви харесва и има интерес към вас. Повярвайте ми, никога няма да сбъркате. Със сигурност, колкото и да са различни, те така или иначе реагират по един и същ начин в даден момент. Особено когато са влюбени, особено когато харесат някой, на мъжете това страшно много им личи. За разлика от на нас, които успяваме да се прикриваме по-умело. Защо Иван не ми пише отново?